Здравейте! Днес ще се научим да отваряме файла Hosts като администратори. Сега да видим как, ако намерим първо файла Hosts и го отворим без да сме с администраторски права, какво се получава? C Windows System 32 Drives etc Hosts. Ето. Пита ни как да го отворим с Notepad. Така. И ако искаме да го сейфнем, не ни позволява да го сейфнем на същото место, а иска някъде другаде на диска. Но на нас това не ни върши работа. Затова начинът, по който ще отворим този файл, е следния. Първо търсим Notepad. Ето Notepad. Десен клавиш на Notepad. Run as Administrator. Даваме Yes. И тогава от тук отваряме самия файл C, Windows, System 32, Drives, etc. Тук отдолу даваме All Files. И ето излиза Host. Чукаме два пъти и излезе нашия файл. Когато искаме да го сейфнем, ето системата не създава проблеми с запазването на сайта. Благодаря ви! Ако ви е било полезно, харесайте това видео и гледайте и останалите видеа в нашата програма. Довиждане и до нови срещи!